На 2 февруари честваме Сретение Господне, един от 12-те големи християнски празника в годината, посветен е на Божията майка. Той е познат още в ранните векове на християнството. На 40-тия ден след рождението си Исус бил занесен в Йерусалимския храм, за да бъде посветен на Бога съгласно Моисеевия закон. В храма отишъл и старецът Симеон, който от много столетия очаквал да види Христос, утехата Израилева. Той поел богомладенеца от ръцете на майка му, прегърнал го и казал пророческите слова, че е видял спасението на хората. В наши дни православните майки отиват на черква на 40-тия ден след раждането, за да им се чете така наречената чиста молитва.